И здравейте, днес ще говорим за... Ние днеска няма да говорим. Вие ще изберете, защото си изтеглих през 2015 вчера. И вие ще изберете в коя лига да започне кариера. Не е Шампионска лига, не е Лига Европа, не е Либертадорес. Искам да започна кариера, въпреки че сега съм зле малко, защото както каза един в коментарите, аз съм го чул, FIFA 11 е много по-лесно, отколкото PES. FIFA 15, да, FIFA 15 е много по-лесно от PES 15. Защото PES 15 е съвсем други контроли и е много по-трудно от PES 15. Аз съм ги сравнявал, когато не ми вярва да се изтегли да ги сравни. И да, и сега ще избираме лига. Да. Значи в English лига и втора дивизион не искам, защото там, как знаете, не са направени хубаво отборите. I don't know why. Италианската лига може да изберете. Окей. Вие пишете долу в коментарите Милан, Рома, Сасуоло, защото ми е любимия отбор от Италия, има петите що. Наполи и това са Ювентус, не мисля, че толкова драги. Ама чакай, аз добре разбрах, аз не искам вече от тук. Добре. Италианската втора дивизия, айде може да ви дам един отбор. Въпреки че съм сигурен, че там никой няма бърник. Окей, бе. Ако са тук още ден са тишли в... Катания ги няма, бак ти собаците. Добре, тогава ще ви предложа... Бонарче. Аз те съм гледал няколко матча, така че и с единствените, които ги знам де. Бонарче може да изберете от тук. Лига... Тая лига... Испания. Може да изберете... Атлетико Мадрид, Барселона... Реал Сосиедад и Севиля. Лига 1. Може да изберете къде беше това. Монако или... Къде са Пари Сен-Жермен? Или Пари Сен-Жермен. Другите... от Премьер дивизион. Ера дивизия там нищо не знам. Иначе ги гледам, ама никой отбори не знам, тъй че чак толкова задълбочен не съм, само знам някои имената. Значи от иначе Аржентина гледам, от Премьер дивизион може да изберете Бока Хуниорс. И Ривър Плейт. И други лигички да има. Това какво е? Ла лига? Това какво е? Тук са някакви измислени отбора. Не са измислени. Просто някаква друга лига. Добре. И надявам се, че ви е харесал. Изберете някой отбор. Ама... Ще гледам колко възможно най-много пишете към този видеоклип, защото сега в момента
каналът започва добре, обаче нещо спряха да се гледат клиповете. Този клип задължително искам да го гледате и аз малко, като изберете отбор, ще има една пауза, примерно от една седмица. Защото трябва аз малко да потренирам, защото иначе ако сте гледат само мачове, равенства и загуби, добре. Ама аз трябва да сега малко да потренирам, защото наистина тази игра е много по-трудна от FIFA и да. Чао!